Осиновени истории е книга за теми като мъката, която повечето осиновени изпитват, когато разберат истината за себе си. За омразата на осиновените към жената, която ги е оставила или за тежестта на това да избереш дете. Но и книга за най-голямото щастие да си нечия майка, баща, нечия дете. Тук авторката Бела Чулакова разказва множество вдъхновяващи истории за осиновяването, за способността да простиш на една жена, която никога не си срещал, но неизменно е част от теб. Или за прозрението, че най-голямата ти болка да бъдеш осиновен е и най-голямата ти радост да намериш своето семейство. Дела споделя, че тези 21 лични истории от книгата са иллюстрация каква палитра от емоции събужда процесът на осиновяването и доказателство, че всеки сам е отговорен да се бори за щастието си. Осиновени истории е книга, която ще ви увери, че всеки е способен да превъзмогне дори най-големите травми и да намери хармония в себе си. А също ще ви накара да се почувствате смирени пред силата на любовта, защото тя винаги има право.